Карло Анчелоти може и да е вече на един континент разстояние от Испания, но пак действа като треньор на Реал Мадрид. Това поне твърдят от барселонския вестник Спорт. Ето и каква е историята. Докато прати Винисиус Жуниор, Родриго и Едер Милитао обратно в Мадрид, Анчелоти планира да пусне Рафиня титуляр в протоколен матч на 4100 метра надморска височина. Става въпрос за визитата на Бразилия срещу Боливия в улицата Ла Пас. Припомняме, златистите вече не играят за нищо в световните квалификации. Те още през юни се класираха за Мондиал 2026. Боливийците обаче ще играят на кръв. Тяхна победа би ги класирал за плейофа, ако Венесуела се провали у дома си срещу Колумбия. За Спорт Анчелоти мери със скандален двоен аршин, защото докато триото от бившия му отбор си почива, асът на Барса Рафиня прелита Атлантика, за да се гърби като титуляр в два протоколни матча. И то вторият е срещу наточил бутонките съперник и в изтискваща атмосферна среда. Така според Спорт, Карлето тъничко дава предимство на Реал Мадрид пред Барселона в поредната им битка за титлата в Ла Лига. Ние пък ви даваме предимството да знаете с голяма точност развръзките в мачовете на двата испански колоса. Стига ви само когато те играят да влизате на сайта ни. Там ще виждате нашите детайлни анализи и обосновани предвиждания. Спорно!